Тракторче Янмар. Днешната задача е да извадим подгревните свещи, понеже снега дойде и трактора не пали. Пали, но много трудно. Замерихме свещите, оказа се, че нито една не работи. Започваме първо от въздушния филтър. Сваля се въздушния филтър. Сваляме ето този колан, който държи самия филтър. Ще го някъде. Следващото нещо е отзад влиза входа към двигателя. Има скоба, която се развива, за да може да лави. И с напън леко нагоре и клатени. Леко нагоре. Така се вади самия филтър. Ето тук влиза маркуч с скоба. Вижда се там. Така оставяме го настрани. Махаме стойката, която държи филтъра с един болт тук и два отсам. Ние вече сме ги махнали. И сваляме самата стойка, за да може да се види всичко надолу. Свещите седят ето тук. Само секунда ще ви покажа. Значи, ето къде седят подгревните свещи. Тази и другите две дупки. Понеже тези свещи са много близо до капака и не е възможно да се развият, се налага да свалим този капак, който е капака на клапаните. Той се развива с два болта. Тук и ето там. И тук седи този маркуч, който е отдушник. Той слиза от страни на трактора, по принцип влиза тук. Доста беше твърд, наложи се да го нагрее малко с пистолет за горещ въздух, за да може да излезе. Вадим го. Лека. Така, за да не пречи. Развиваме двата болта. Хубаво е да се обърне внимание, че тук е много пръстени. Трябва да се сменят, за да нямате проблеми после. Да не излиза масло. Развиват се. Гарнитурата беше леко залепнала. Има гумена гарнитура. И се наложи отстрани лекичко с една отверка и чукче много леко да бутнем, за да се отлепи. Тук тази свеща сега ще я махнем само да не ни пречи. И капака се вдига полека. Внимавайте, хубаво е задължително да почистите навсякъде, за да не пада мръстия. Така, вадим капака и след това вече имаме хубав достъп до самите свещи. Ето свеща седи така на вида. Развиваме трите свещи, като предварително сме си махнали ето тези кабелчета, които са за тока на свещите. И така, развиваме свещите и има номера по тях. Вече си ги проверявате коя свещ е точната за този двигател. Събирането е по обратния ред. При събирането задължително свещите се стягат на килограми, колкото е посочено от производителя. Гарнитурата, гумената гарнитура е хубаво да се смени. В крайен случай може да се залепи от двете страни с силикон, за да може да опътне хубаво, защото все пак тук идва масло. И да не стане така, че сгубите всичко и започне да тече масло. И това е.